Здравейте, хора! Добре, това беше много добро. Здравейте, аз съм Стела. Аз съм Александър. И това е мой YouTube канал. Съответно, за неговия може да се абонирате долу в описанието. Както и, понеже сме нови, да дадете един лайк. Нека това видео да събере 100 лайка. 100 лайка, защото все пак ние не сме известни. Така че 100 лайка са си 100 лайка. Добре. Какво ще правим днес, може да кажеш на хората? Whisper Challenge. Да, можеш да го обясниш или аз да го обясня какво означава? Обясни го ти. Whisper Challenge, това е чалендж с слушалки. Съответно, аз съм с слушалки, с много силна музика съответно, а той ми казва примерно някакво изречение, което може първо да кажеш на хората, за да знаят какво ще е изречението, или ние ще го изписваме, ще решим последствия. И да започваме. Така. Понеже той ми е гост, затова ще му дам честта с изреченията да е негова, но това не означава нищо. Също така да кажем, имаме 5 на 5. 5 мои изречения, 5 негови. Съответно, човека, който е познал повече от другия, окей. Но загубилият след това ще си вземе телефона, ще влезне в някоя от социалните мрежи, ще почне да скролва, победителят му казва стоп и на човека на случайен принцип, който му се е паднал, ще напише липсваш ми. Или пък нещо друго, не знам. Някакъв базик шар. Да започваме така. На хората. Аз обичам сладолет. Аз обичам сладолет. Не знам какво каза. Аз обичам сладолет. Турбуленция. Окей. Сладолет. Добре. 1-1 сме. Давай ти си. Хубаво. Не дей да... Дръж си гей така. Така. Аз те виждам в камерата. Първо. Малко. Малка. Малко е. Хора, мисля, че нещо не се получава. Малка е. Без ето. Малка. Мишимундърка. Милимундърка. Близо, но не. Мишимундърка. Междутурка. Това си ти. Не. Мишимундърка. Милимундърка. Не. Мишимундърка. Мишимундърка. Аре бе. Мишимундърка. Мижимундър. Близо. A few moments later. Но не. Мишимундърка. Межимундърка. Близо, ма не. Милимундърка. Не. Мишимундърка. Межимундър. Близко е, хора, много е близко. Мижи. Мили. Мижи. Жи. Нежо. Мишка. Мижи. Миши. Мижи. Не. Мижи. Хора, той си знае не. Мишка. Близо. Предаваш ли са? Мишимундърка. Мижимундърка. Сваляй. Предаваш ли са? Да. Това е автоматично 1-0 за мене. Мишимундърка. Беше много близо, човек. Много. Да, аз съм.
Ох. Чай с... Аз обичам сладолед. Аз обичам сладолед. Колко пъти? О май гад! Вау! Аз искам спагети. Аз искам спагети. Пиратки. Спагети. Пари. Спагети. Много пари. Спагети. Here comes the money. Here we go. В Париж. Спагети. Спагети. Да. Второто негово изречение, сега ще е моето второ. Съответно, тук сме 2-0. Чай ти пуснем. Аз пък няма, айде няма. Така. Изречението. Виждам те. Малък шмекер. Или не. Ти си шмекер. Така. Ти. Циганин. Okay. Ти. Първа дума. Ти. Циква. Не. Пак ще пробваме. Ти. Ти. Ски. Не. Ти. Ти не. Ти. Цици. What? Bro, what are you talking about, man? Ти. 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 Си. Шмекер. Дай пак. Шмекер. Ачкапек. Личи си кой е циганина. Шмекер. Джумбиш. Ма как ги ви чуваш? Шмекер. Шмекер. Да. Значи, 2-1 сме до тук. Това е третото твое. Нещо по-сложно, някакво по-сложно измисля. Виж, аз те хващам. Аз мразя монстъри. Аз Мразя. Моркови. Много моркови. Морков. Дай пак. Аз мразя моркови. Море. A few moments later. Море. Монстъри. Само да кажа, че нищо не се чува, хора, наистина. Просто Сашо не знам как го прави, обаче много ясно му се вижда всичко и някакси не мога да ме излъже. До тук сме колко? 3-1. Да. Така, заповядай, връчвам ти го. И аз да се измисля. Добре. Готов? Тупо зъби. Oh no! Gringe! Малки кикви се люлеят. Готов ли си? Малки. Малко. Малки. Малките. Малки. Тикви. Се. Да. Се. Лушката. Чукат. Не. What the fuck? Аз малко го промених, защото люлеят да знат. Лушкат. 3-2. 3-2 става добре. Ти нещо шмекеруваш, ама. Нещо шмекеруваш.
Гошо е топ. Охлюв. Охлюв. Остров. Олко. Колко? Не, по-бавно. Малко. Колко малко? Остри. Остров. Какво е това, бе? Гошо. Он. Гошо. Сашо, отвори тази уста, бе, човек. Как да знам? Гошо. Олко. Гошо. Точно. Гошо. Колко? Гошо. 8. Гошо. Чух. Лошо. Нали? Не. Добре, значи не съм чула. Ама ми спря песента, така че чака малко само. Ще я преверта. Гошо. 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 Е. Топ. Стопаджия. Топ. Какво? Топ. Гошо е? Топ. Сопарджия. Топ. Сопло. Топ. Топка. Топ. Топчо. Топ. Топ. Готов? Мушкато на балато. Мушкато. Мушкато. Много си съмнителен. На. Да. На. Да. На. Да. На. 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 Да. На. Да. На. Мушкато. Първа дума. Първа. Мушкато. На. Нар. Не, бе. На. Мушкато на. Балато. Микроволнова. Не знам така да го ядеш. Балато. Балато. Това е. Значи колко сме? 4 на 3. Трябва да го изравним, брат. Ще го изравним. Това нали ти ли е петя вече? Сега не ти ли е петя път вече? Да. Еми, късмет да се изравним. Давай. Сан Бенедето. Обичам. Сан. Стар. Сан. Стар. Сан. Стани. Сан. Стан. Сан. Цар. Сан. Тар. Сан. Таратор. Сан. Стани. A few moments later. Сан. Стар. Сан. Дам. Сан. Стан. Сан. Танк. Сан. Танк. Сан. Стан. Сан. Дам. Сан. Стани. Стан. Не знам какво е това. Дай втората дума. Бенедето. Мона. Бенедето. Принадлежности. Бенедето. Принадлежа. Бенедето. Приятно. Бенедето. Нещо с П е. Не е с П. Ме ти някакъв си говориш, бе. Български. Не ти личи. Сан Бенедето. Какво? Отвори малко тази уста. Сан Бенедето. Стана ми ясно. Сан Бенедето. Срам нямам. Знам. Сан Бенедето. Стар Дрейк Върс. Какво? Ще блясна един. Какво говориш, бе, човек? Сан Бенедето. Малко. Първата дума, дай. Сан. Стани. Сан. Задник. Мерси. Okay. Давай пак. Сан. Стана ли? Сан. Да. Сан. Чухта. Стан. Сан. Чухта. Чакай. Може да не съм те чула всъщност. Сам. Това ли е? Да. Сам. Не, с Н. Не ми казвай. Чак малко. Стой, че ми падат слушалките. Давай. Сан. Сам. Н. Н. Ням. Oh my god! Wow! Ела малко не съм да се виждаш в кадъра. Сан. Стани! Сан. Нам. Сан. Чакай. Шамари. Сан. Стани! Сан. Стани! Сан. Дани! Сан. Дани! Сан.
Дани. Сан. Ден. Сан. Ден. Сан. Не знам. Предам съм. Не мога. Автоматично точката е твоя. Изравняваме 4 на 4. Какво е това? Сан, бе, те обичам. Майка си. Слагай. Сега сме 4 на 4. Това е решаващия мой пети. Значи сега ще има измъчимо човек. Така не е нормално. Абе, я си го сложи ръцете долу. Както трябва. Така, ръцете долу. Да. Сега само да измисля изречението. Значи песен да си слушаш. Мравка в турбичка прави кръгчета. Първо дума. Готов? Първо дума. Мравка. Мравка. Билет. Балет. Мравка. Мравка. В турбичка. В Турбичка. дупчица. Турбичка. Турбичка. Как умно ме гледа? Торбичка. Тортичка. Дано да няма мравка там. Торбичка. Турбичка. Джумбиш. Какъв чумпиш? Турбичка. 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 Прави. Мравка. Мравка в турбичка е до тука. Прави. Мравки. Прави. Мравки. Прави. Подправки. Не. Прави. Мравка. Прави. Мравка. Прави. Мравка. Прави. Прави. Мяуна. Какво стана? Прави. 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 Пиратки. A few moments later. Не. Прави. Мравки. Прави. Правят. Прави. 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 Кръгчета. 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 Шехерезада. Моля. Не. Кръгчета. Кръгчета. Шварценегер. Ма какво ти стана, бе, човек? Кръгчета. Шоколад. Кръгчета. Лешник. Ти си леш. Кръгчета. Предавам се. Значи, позна всичко. Мравка в турбичка прави кръгчета. И кой печели? Ти. Сега, понеже обещахме наказанието, ще трябва обаче да сменим телефоните на Сашо. Отново да подсетим неговия канал. Ще видите долу в описанието. Може и тук някъде на екрана. Ей тук някъде. Съответно, дайте по един лайк, абонирайте се за двата канала. Може да ни последвате също така в TikTok. Мен, примерно, сега не знам ти, ако искаш. Ще изпишем TikTok-ците ни и инстаграмите ни. Последвайте ни. И ти нямаш. Излез тук. Затвори очите. Ето да видите, че затворя очи. Стоп! Какво е това? Напиши... чакай! Какво ще пишеш? Липсваш ми, нали? Да, липсваш ми. Каква е та? Пали майката. Ето, да видите хора, не ще да фокусира само, че... Фокусира. Да, написа го. Ами...